Здравейте, приятели! Днес ви представям една кратка, но важна тема. Нещо, което вече сме засягали и преди, но продължава да се появява като въпрос под видеята в канала. Вярвам, че редовните последователи на Папагалски свят вече добре знаете отговора, но за всички нови фенове в нашата общност реших да я направя като самостоятелна тема с отделно заглавие, за да е по-лесна за откриване. Темата днес е зоомагазините, за или против покупката на папагал оттам. Това са местата, където най-лесно можем да отидем в почивния си ден, да разгледаме папагалчета, храни, играчки, аксесуари. Почти всеки мол има такъв магазин. Но дали това е правилният избор? Могат ли служителите там наистина да ни помогнат с нужната информация или сме просто поредите клиенти, чието пари трябва да бъдат взети? Ако не е добра идея, защо? И откъде тогава да си вземем папагалче? От големите развъдници? Почти като ферми за кокошки, където се отглеждат огромни количества папагали, живи, болни, умрели. Или от отговорни хора, специалисти, които посвещават време и грижа за всяко едно малко пернато същество още от първият му ден. Имам усещането, че вече знаете отговора, дори преди да сме го изрекли. А сега, нека чуем и мнението на двамата специалисти в областта на папагалите. Приятно гледане! Импулсивните покупки най-често са изключително фатални. Това, което ми прави впечатление не само през последните години, от дълго наблюдение, е, че хората, които не са отделили време да се запознаят с темата, влизат в най-често в зоомагазин и си купуват оттам папагал. Нямам нищо против зоомагазините, трябва да има папагалчета и там, но много е важно вие да проследите историята на папагалчето в зоомагазините. За съжаление, много малка част от папагалите, които се намират в зоомагазините, имат история на папагал, който е отгледан на ръка. Ръчно хранен папагал означава папагал, който от много ранна бебешка възраст се храни от човек. Папагалите, които са отглеждани ръчно, се възприемат като човек и след това много добре се социализират и много добре се вписват в цялата среда, в семейната среда, като започват да се приемат като член от семейството. Зоомагазините най-често използват търговци, които ще купят най-евтиния продукт, за да могат да сложат най-високата надценка. Но най-евтиният продукт много често не са положени нужните грижи преди това, за да бъде толкова евтин. И са болни такива животни, като дойдат при мен след покупка от зоомагазини им се направи една първоначална оценка, един първоначален преглед. Повечето просто са в потреска, няма нищо общо с здравословното състояние. Нито като имунен статус, нито като здравословен статус. Повечето собственици на зоомагазини търсят изключително евтина суровина. Например, търсят си такива хора, които развъждат, но развъждат в ято. Развъждането, което го правят като ято, няма абсолютно никаква хигиена. Хората, които са решили да си купят папагал, много добре да преосмислят това, когато вземат папагал от зоомагазин, каква е историята на папагалчето, откъде идва. Наскоро случайно присъствах на едно папагалче, което дойде на преглед при доктор Галабин Младенов. Момичето каза, че сега го е получила от нейна приятелка, която го е купила от зоомагазин, искаха да му прегледам крачетата. Може ли нещо да се направи за тия крачета, които бяха с изключително криви пръсти? Но това в последствие е видяно. След като доктор Галбин Младенов направи прегледа, се установи, че още от самото раждане на папагалчето или при транспортирането на десетки птици в една кутия, които се пренасят и се изпращат в големи количества към зоомагазините, за съжаление се получават такива неща, се затрупват, едни върху други стоят папагалчетата и това е една от причините, поради която крачетата му няма шанс да бъдат изправени, пръстичетата. Затова искам да бъдете внимателни в тази посока, да бъдете фокусирани и да не само да искате да имате желание да вървите в посока да си вземете папагал от развъден център, в който наблюдавате и виждате как хората са се погрижили за вашия домашен любимец, а това да го чувствате, сякаш искате да си осиновите дете. И когато искате да си осиновите дете, едва ли ще бъде
толкова пренебрежително да влезете просто да го вземете като вещ? Мога и аз да изтъкна още една причина да се избере развъдният център. Пак ще дам пример. Преди известно време ми донесоха едно жако, което хората са си купили. Очевидно контрабанда. Жакото е пренасано в трюма на кораб от Африка. Почва да прави впечатление на хората, че птицата непрекъснато киха, изтечение от очите. И като му направихме тест за хламидия, се оказа теста положителен. Хламидия от развъден център е почти изключено да се намери. Аз лично никога не съм имал случай от развъден център птица да има хламидия. Обаче контрабандните птици явно не е така. А хламидията може да е патоген, който може да бъде много опасен за хората. Може да доведе до пневмонии, които са хронифицират и са налечими с години.